Вот това видео искам да ви покажа как да си направите очи за кукли, за играчките амигуруми. Като имате подръчни, ето такива купени. Ето те като гвоздичета и с това отзад се закрепва. Ето ви, това е, по-не се вижда. Аз съм си купила номер 8. Браво, вестопичка направи. Тихо, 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 тихо. Номер 8 и номер 6. Ето ви тука. Изплетах си половин глава на играчка. Ето е тук. Време е вече да се слагат очите. Приготвила съм си зелено и синьо конче. И сега започвам с магическото кръгче. Ето така. И изплитам 6 ниски пълнеж. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето, стягам на малко и в тази дупчета ще сложа купеното око. Ще избера номер 8, че е по-голямо. Така, избрала съм номер 6, ето го 8. Ето, муштам го тук в изплетеното магическо кръгче. Ето така. Само че преди да го мушна, ще си го свържа с залепена бримка. С първата бримка. Мушкам в първата бринка, изтеглям и изкарвам. Ето така. Мушкам купеното око в средата на магическото кръгче. Изтягам. Ето това се получи. Сега това око, което е полукупешко, полусаморъчно направено, го мушкам в главата. Ето така. И с тази част, която гледа към гвоздичето око, го слагам от вътрешната страна на главата и притискам. И така ще се закрепи и ще е стабилно. Ето го зеленото око. Така. Понеже очите най-много са зелените очи в света. Но има и сини, които са по-рядки. А кафявите са явно по средата. Сега пак с магическо кръгче ще направя 4 ниски пълнежа. 2,
3, 4. Тук със синьото няма да изплитам цялото кръгче, а половината. Взема пак номер 8. Око. Пак посягам към